Приключва възстановяването на паметника на Свети Георги Победоносец в Старозагорския парк Александър Стамболийски. Части от бронзовата композиция бяха повредени преди около 2 години от тинейджери, които си правили селфи. Има и следи от сериозна корозия на метала. Вече са възстановени отшупената част от опашката и единия рог на бронзовата фигура на змея. Сложена е и нимба над главата на светеца. Подменени са счупените плочи от облицовката и обновени надписите. Реставрацията се извършва от скулптура Любомир Добрев, който е автор на мемориала. Предстои и облагородяване на ландшафта около скулптурната композиция. Първото честване, което ще се проведе там, ще е на 22 септември, ден на независимостта на България. Близо 50 000 лева бяха заделени от общинския бюджет за възстановяването на мемориала. Паметникът на загиналите във войните за освобождението и националното обединение на България е открит на 5 октомври 2002 година по инициатива на Съюза на ветераните от войните.